Здравейте на всички и добре дошли обратно в канала на Дъбългерен Шиноби. Днес ще говорим за Джуджуцу Кайсен. От сега да кажем, във видеото ще има спойлери, така че ако не сте гледали първи сезон на анимето или филма на Джуджуцу Кайсен, силно ви ги препоръчвам, отидете, хвърлете едно око и тогава се върнете да гледате видеото. Преди няколко дни изгледах Джуджуцу Кайсен, но всъщност за първи път се опитах да го гледам преди около година и половина, и когато се опитах, в първите 5-6 епизода заспах два пъти и реших, окей, анимето е твърде скучно, няма да си правя труда да го завърша. И сега, честно казвам, се чувствам тъпо, защото не е наистина добро. Първите епизоди отново ми бяха страшно скучни, но този път не заспах, така че браво на мен. Това, което бях чувал за Джуджуцу Кайсен преди да го завърша и преди да го гледам първия път, е, че е копие на Наруто. Колкото и да има прилики с Наруто, и знам, че има повече прилики с Блич, това също съм го чувал. Смятам, че е много грубо да се каже, че е копия на Наруто, макар че и аз просто така казах, защото смятах, че е супер скучно аниме и не исках да му дам шанс. След като съм го изгледал, мога спокойно да кажа, че не е копия на Наруто. Почти нищо общо няма, има някакви прилики, но това смятам, че се отдава повече на създателя да бъде вдъхновен от Наруто и от други манги по това време, като Bleach и One Piece, отколкото просто да ги е копирал, както много хора казват. И макар и да не си прилича с Наруто, се замислих колко много си прилича с Chainsaw Man и с Demon Slayer, които са миналите ми аниме ревюта. Demon Slayer, Chainsaw Man и Jujutsu Kaisen имат почти еднаква история. Главният герой е момче, което има демон или в него, или с него. Това момче започва да работи като убиец на демони в свят пълен с различни демони или дяволи или проклятия. И в две от тези истории тези проклятия или дяволи се подсилват или от страх, или от негативни емоции. Защо правя трето аниме ревю на едно и също аниме? Естествено не смятам, че трите са еднакви, но ако упростите идеята им до много така сбити изречения, се получава горе-долу едно и също. Историята на Джуджуцу Кайсен според мен не е нищо чак толкова особено, просто имаме едно момче, което иска да изпълни желанието на мъртвия си дядо, има демон в него и иска да предпазва другите около него. Типично шонен аниме, нищо специално, и смятам, че историята има на къде да отиде и смятам, че ще развият много повече в мангата. Чувал съм много хубави неща за мангата, така че чакам следващите сезони, но ако гледаме само първи сезон, не оставаме с някакво впечатление, че историята ще бъде някаква много дълбока или много философска или много емоционална или много епична. Единственото нещо, което смятам, че ще стане за в бъдеще със сигурност, е, че ще има война с проклятията и магьосниците, но това е доста стандартно. Това не значи, че историята е лоша, просто казвам, че не е нищо специално. Едното нещо, което наистина ме впечатли в Джуджуцу Кайсен обаче, не беше историята, а беше развитието на всеки персонаж по-отделно. Това бих казал, че е едно от нещата, което Джуджуцу Кайсен прави по-добре от Наруто. Сега аз много рядко признавам, че други анимета и други манги правят неща по-добре от Наруто, но просто е факт. Джуджуцу Кайсен развива по-добре страничните си герои от Наруто. Запознахме се с много различни ученици в Джуджуцу Тек. Нека сега да минем през няколко персонажа и накратко да кажа какво мисля за тях. Итадори е добър главен персонаж. Смятам, че получи добро развитие. Единственото нещо, което не ми хареса, е, че не го видяхме толкова да тренира с Годжо, а тази част горе-долу беше скипната. Не знам дали в мангата го показват, но повече го видяхме да тренира с Тодо, отколкото с Годжо. Имаме още какво да научим за него от към това кои са родителите му. В началото дядо му казва, че трябва да му каже нещо важно за родителите му, но Итадори просто казва, че не го интересува и така нататък, и не разбираме всъщност кои са родителите му, а те трябва да са някакви специални родители, защото както Годжо казва, за да бъдеш добър магьосник е около 70 или 80% просто чист талант и останалото е работа. Итадори се справя много добре с Сукуна и може да използва добре Curse Energy. Дори още преди да глътне пръста на Сукуна беше много добър физически, тичаше много бързо, хвърляше много тежки топки много далече, някакви световни рекорди, работи. Като цяло трябва да има нещо в генетиката му и това трябва да е свързано с родителите му, така че е нещо, което очаквам да видя в бъдеще в поредицата. Нобара е интересен герой, аз като Наруто фен рядко виждам развитие на женски персонажи и рядко се вълнувам от битка на два женски персонажи. Знам, много сексистко, но когато гледах битката на Нобара и Момо, наистина бях развълнуван и бях направо във филма. Викам, газ яко, хвърли ги те пирони, да гърмят. И като говорим за пирони, смятам, че няма супер щупено абилити. Не може ли просто Мегуми и Итадори да вземат нещо от противника, да й го дадат и тя да го забие в кукла? Това не ланшотва ли всички? Защо не я използват по-често? Но да, готин персонаж и със сигурност има най-интересната способност според мен. Кейфът ме пироните как ги забива и как могат да гърмят, и това с куклата. Мегуми очаквах да бъде просто копия на Саске, за щастие не беше просто копия на Саске, беше доста по-различен от него, имайки предвид, че постоянно е готов да помогне на Итадори и рядко виждаме завист от него, което се очаква, имайки предвид, че Итадори се появява изведнъж е по-добър от него във всичко. Според мен историята в дългосрочен план ще се върти главно около Мегуми и около това, което Сукуна му каза в началото,
началото, че има потенциал и че има талант. После Годжо също му каза нещо подобно, че може да постигне повече отколкото може в момента. И това ме кара да си мисля, че рано или късно Мегуми или ще се обърне срещу Итадори и срещу Джуджуцу Тек, или просто ще стане нещо с Сукуна и Мегуми. Ще бъде интересно. Според мен Мегуми ще бъде един от по-интересните герои нататък в историята. В първи сезон не го видяхме чак толкова да блести, не разбрахме чак толкова за предисторията му, но съм сигурен, че в бъдеще ще бъде много по-интересен и много по-важен герой за историята, отколкото беше в първи сезон. Годжо е изключително готин герой и смятам, че абсолютно всеки, който гледа това видео, е съгласен с мене. Естествено е лесно да харесвате Годжо просто защото е силен и никой не може да го докосне и може да говори каквото иска на всеки, но аз го харесвам малко повече заради това, че е отпуснат и се лигави и понякога може да бъде сериозен, но през повечето време е лигав и най-вече, че не харесва образователната система и иска да я промени, така че той е моят човек. Бих говорил за това какво мисля, че ще стане с Годжо в мангата, но са ми го спойлнали, така че не искам да ви го спойвам на вас, няма нужда да минем към следващия персонаж. От второкурсниците най-много се привързах и най-много харесах Маки, харесвам историята и с сестра и харесах я в битките с другото училище, че я победи не един, а двама други ученици, а всички я смятат за по-слаба от останалите по някаква причина, просто тя е супер назобена. Така че да, Маки е готина, бих казал, че ми е любимия женски персонаж, но според мен ми стана любимия женски персонаж, след като гледах филма Jujutsu Kaisen, за който ще говорим малко по-късно. Ако изключим филма, любимия ми женски персонаж е Момо, просто е сладка, това е достатъчно. Естествено, Панда също много ме кефи, интересно ми е да разбера повече за третата му форма, която не видяхме в анимето, нито във филма. Очаквах във филма поне да я покажат, но я няма и там. За Иномаки почти нищо не разбрахме в анимето, през повечето време просто говореше някакви глупости и когато разбрахме малко повече за него, беше във филма. Смятам, че той, както Мегуми, заслужава повече развитие. А сега започваме любимата ми част, за която ме чеше езика да говоря, а това са злодеите в Jujutsu Kaisen. Преди да говоря за трите главни злодея, за които искам да говоря малко за Джунпей. Джунпей имаше една от най-готините истории в анимето, със сигурност беше една от най-емоционалните, там бях най-близко да се разплача и донесе много развитие на Итадори, имайки предвид, че е първото убийство на Итадори на невинен човек. Имаше няколко трогателни момента, например сцените с майка му, където й казва да спре да пуши, или сцената, където го превръщат в чудовище и моли Итадори, нали, се чуди защо и плаче и Итадори трябва да го убие. Но точно след смъртта му дойде любимата ми битка в Jujutsu Kaisen, а именно Махито срещу Итадори. Докато гледах тази битка, бях се изправил, гледах екрана и крещях: "Дай бе, човек! Уби го е! Разкъсай го!" Да, готина битка е. Махито е любимия ми злодей в Jujutsu Kaisen. Знам, че много хора не се съгласяват и повечето хора предпочитат Сукуна, но ще стигнем и до там. Той повдига много интересни философски въпроси и ги задава на другите персонажи и от отговорите им зрителят може да разбере повече за тях. Така че това е голяма причина да го харесвам, защото когато беше с Нанами, се привързах много повече към Нанами, защото си говореше с Махито и Махито му задаваше такива странни въпроси, отколкото това, че Нанами приема прилича на Йошика и Кира. В смисъл и това е готино, но не е достатъчно. Нека говорим за Сукуна. Сукуна е барас, прави каквото си иска, стъпва тежко, казва на всички, че не могат да му стъпят. Сукуна е много готин и колкото и да е готин Сукуна, тъй като е готин само защото е силен, не ми е любимия злодей. Тъй като за Сукуна също ми спомнаха какво става в мангата, нямах много какво да кажа за него. Знам, че много хора го харесват и сигурно се разочароват колко малко говоря за него, но наистина аз не виждам нищо повече, освен един бадас в него и нямам какво друго да кажа. Другия голям злодей, за който искам да говоря, е Гето. Гето беше интересен, но той получи развитието си във филма, а не в анимето. Сега, за тези, които не са гледали филма, има спойлери. Във филма, накрая, Годжо убива Гето. Или поне с такова впечатление оставаме. Нещо му казва, обаче после предполагаме, че го е убил. Това най-вероятно ще бъде обяснено във втори сезон или някъде по-нататък в историята, защото в анимето, което се развива след филма, виждаме Гето, така че съм много объркан какво е станало там. Но по това, което видяхме във филма, Гето е готин, смятам, че той ще бъде човек, който ще инициира тази война, която очаквам в анимето да се случи рано или късно между проклятията и магиосниците. Не толкова Сукуна просто ще реши на коя страна ще бъде, но Гето със сигурност ще бъде много важна роля за напред в анимето и за момента смятам, че той ще бъде главният злодей, а Махито ще бъде просто някакъв помощник на Гето. Относно анимация и музика на анимето, анимацията е страхотна, анимирана от мапа, така че какво може да очакваме. Харесва ми конкретно как са илюстрирани емоциите в анимето и по-конкретно в битката между Махито и Итадори. Ето тази сцена, само ето този кадър ще ви покажа, той е достатъчен. Точно тази сцена ми даде вайбове на Mob Psycho, а Mob Psycho е едно от любимите ми анимета, така че
бях супер надъхан за тази битка, но има и много други моменти, където анимацията се променя драстично в стил и това е супер освежаващо, разчупва нещата, не е супер сериозно. Смятам, че Chainsaw Man му трябваше повече от това и Demon Slayer можеше да използва малко повече от това, макар че в Demon Slayer пак има такива сцени, но Jujutsu Kaisen го прави най-добре. За да го сравня с Chainsaw Man и Demon Slayer накратко, Demon Slayer със сигурност има най-добрата анимация в сериозни моменти. Chainsaw Man за мен има най-добрата история от трите, а Jujutsu Kaisen има най-интересните герои, най-добре развитите герои и най-добрите комедийни моменти. Относно филма, в него разглеждаме историята на Юта Окоцу, който се предполага, че ще се появи в мангата за напред. Беше добър филм, със сигурност си заслужава да го гледате, ако ви интересува анимето и ще го следите в бъдеще, защото ви дава развитието на Гето, на второкурсниците, малко на Годжо и естествено на Юта, който рано или късно ще се покаже и в анимето. Така че да, филма е добър, не бих казал, че е по-добър от анимето, анимето ми беше много по-забавно и много по-интересно, но все пак е и по-дълго. Ако искате да гледате сравнително кратко, забавно, с хубави анимации, с хубави битки, с интересни персонажи, които всички получават развитие, аниме, може да погледнете Jujutsu Kaisen. Ако искате да гледате добре анимиран филм с хубави емоционални сцени, може да гледате Jujutsu Kaisen филма. Няма значение кое гледате първо и кое гледате второ, филма се развива преди анимето. На филма давам 6 от 10 или 6,5 от 10, а на анимето давам стабилно 8 от 10. Поредицата наистина ме грабна и искам да направя профил на Jujutsu Kaisen герой, така че ако сте стигнали до тук, което е края на видеото, първо, много ви благодаря и второ, напишете долу в коментарите кой герой бихте искали да видите в профил, ще го измисля, напишете кой искате да видите и напишете може би кое аниме искате да е следващото в тази поредица. Страшно много благодаря на членовете, които правят видеята възможни и искрено се извинявам на Майки. Това е член на канала, който пропуснах да му добавя името в миналото видео, така че сега ще му го сложа доста голямо пред лицето ми. Да, щом сте стигнали до тук, значи видеото ви е харесало, така че защо не станете члени вие? Това ще от мен, ще се видим следващия път. Чао, чао!